Своето поздравление към гражданите по случай настъпващата нова година отправи кметът на община Русе Пламен Стоилов. Уважаеми госпожи и господа, скъпи съграждани, в навечерието на новата 2014 година за мен е изключително удоволствие и чест, че имам възможността да ви приветствам всички и да отправя към вас своите искрени благопожелания. В края на всяка една година правим равносметка на изминалите месеци. Правим анализ на свършеното, даваме оценка на работата си и планираме това, което трябва да направим за в бъдеще. Изтеклата 2013 година беше трудна година. Година изпълнена с сътресения, противоречия и превратности. Независимо от това, ако трябва да дадем една оценка за това, което се случи в общината, аз считам, че тя бе успешна. Успешна втора година от управленския мандат на екипа, изключително важна, с оглед на това, че през тази година бяха финализирани процедурите по основните проекти, които са част от залога за успешното изпълнение на програмата ни "Да възродим Русе". Това ни дава гордост за свършената работа и увереност, че 2014 ще бъде годината на реалната промяна, годината на видимата промяна. Не мога да не изкажа искрената си благодарност към всички вас, гражданите за Русе, за вашата съпричастност, за вашето активно участие в местното самоуправление, за вашия активен коректив на всичко това, което общината прави през тези 12 месеца. Благодаря на всички партии и на всички неправителствени организации за това, че отново доказахме защо Русе е градът на свободния дух. Обединени в една цел – да възродим Русе, ние упорито работихме 12 месеца и аз съм убеден, че това е предпоставката и за успешната 2014. Искам на всички вас да пожелая да бъдете здрави, да имате много късмет и нека заедно да продължим към целта да възродим Русе.